Христо Смирненски. Цветарка. Тази вечер Витоша е тъй загадъчна и нежна, като тиминужен остров в лунно-сребърни води. И над смътния и гребен, сякаш болка безнадежна, се разтапят в тънка пара плети есенни звезди. И грамаден, и задъхан, скрил в гранитната си пазва хиляди души разбити, глъхне празничния град и под лунно на метало с шепот странен той разказва повестите безотешни на вседневен маскарад. А из улицата шумна, под гирлянди електрични, ето малката цветарка бърза от локал в локал, де оркестрите разливат плавни звукови ритмични и от тях се рони сякаш скрита мъка и печал. С погледа смутен и влажен, на прокудена русалка между масти престъпя и предлага плахо тя злато-жълти хризантеми в кошничка кокетно малка и усмивката смирена по рубинени уста. Върху стройното и тяло, върху младостта и цветна, като черни пипала се плъзгат погледи отвред и в усмивки иронични блика мисъл неприветна, че цветята се купуват, а и тя е чуден цвет. И оркестърът въздъхва. Стихват плачущи акорди, гаснат, млъкват, но отново гръмват те подаден знак, понесат се нависоко, вълнокрили, смели, горди и се спуснат бавно, плавно, като мек, приятен сняг. Но от маса към томаса своята кошничка показва светлокоста девойка с поглед смътен и нерад. А грамаден и задъхан, скрил в студената си пазва хиляди души разбити, дебне каменния град.